Знаете ли колко видове дървета има в София? Над 100. Градските паркове на София са разнообразни местообитания, изградени и поддържани от ландшафтни архитекти и градинари. Дърветата в тях филтрират нашия въздух, намаляват топлин ефект на градската среда и служат за дом на градските животни. В този парк има над 30 вида дървета и храсти. Могат да ни изненадат и видове от целия свят. Иголистни видове от Северна Америка, засадени до атлаския кедър и хималайския бор. Живописната плачеща върба е азиатски вид, който е станал част от нашия пейзаж. Тук ще видим огромния по размер калифорнийски вид, гигантската секвоя. Но и тукашните дългогодишни черен топола и летен дъб не им отстъпват лесно по размер. Изключително важни за градското биоразнообразие са цъфтящите дървета и храсти, които осигуряват полен и нектар за опрашителите. Друг основен герой са биотопните дървета, които са стари дървета с хрълпи, служащи като дом за птици или малки гризачи. Климатичните промени изменят средата, в която живеят дърветата и могат да застрашат тези от тях, които трудно се приспособяват към новите аномалии. Въпреки това, дърветата са основен помощник за намаляването на последствията от климатичните промени в града. Как можем да помогнем на дърветата? Да не ги увреждаме, да се включим в инициатива за засаждане, като внимаваме да не използваме инвазивни видове. В линка към видеото ще намерите още идеи.